Няма да го спираш на едно място. Ще не мога да го плати седня с тебе. Те 50 лева, дето ще ги вземеш. Да заповядат състезателите за най-красив кон. Най-красив нагизден кон. Това е Граздия. Къде е ходиш? Къде учили по кондата? Очакваме състезатели за най-красив и нагизден кон. За най-красив. Тук няма поне да бягат. Най-красив и нагизден кон. Кон е името на... Нямам. Митко Бойков. Митко Бойков. С кон Тюмен. Тю-ю. Тюмен имаше държавни. Запни. Тюмен. Горун да докарат, Горун. И Горун да докарат. Това беше Мечо, нали? Мечо. Кой го представя? Асен Ангелов. Асен Ангелов. Кон Мечо. Горун ще излезе ли Горун?